Ай, мам, бавничко, бавно. Едно. Да, мам. Ай пак. Опа, леко. Браво! Да, мама, айде сега кръченцата, кръченцата. Направи кръченцата, мамо, както трябва. Айде. Чакай. Чакай, бързаш. Айде, фю! Браво! Айде пак. Ай, мамо. Няма телевизия, да. Няма, мамо, телевизия. Айде, мамо, отивай там. Добре, айде. Леко. Como isso não?